Над 50 кукери от камено гониха злото с звънначанове на площада пред сградата на общината. Зрелищните игри в неделя вечерта бяха финал от двудневното шествие в града, по време на което кукерите обходиха домовете на хората с пожелания за здраве, плодородие и благополучие. По стара традиция, маскираните пресъздадоха бита на своите предци в различни сцени. Облечени в изкусни костюми и маски, те първо символично заораха нивата, за да е плодородна годината. Най-малкият участник в игрите бе на 4 години. Костюмите на местните кукери от камено са ръчно шити, бродирани с паети и маниста, като на някой от тях бе изписано името на камено. Подготовката по празниците е започнала месеци по-рано, споделиха участници във фестивала. Да има повече зърно в хамбарите и вино в бъчвите, се пожелаха хората от камено.